пък спи. Да обиждаш Анито. Що? Защото така тя ми е БФФ. Че е лайно? Не е лайно, Анито. Лайно е. Не, Лайно е. не. Вие сте въшкарки и лайна. Ти си такава! Ти си башкарка и лайночкия. Да! Затова за нищо не ставате. Не може да рисувате, не може да нарисувате едно сърце, не може да пишете, не знае как са буквите. Чанито знае повече от вас, може да говори на английски, може да говори на други езици. Вие пък нищо не можете. Нищо не можеш. Само можеш да говориш ей така на български. Да, но за разлика от мене, моята БФФ и Пески знаят... А ти какво? Сега ще кажа едно изречение и със сигурност няма да знаеш какво е. Няма за какво да го кажа, защото вие без това няма да го разберете и ще мълчите. Майка ми като въпита през терасата каква е тая дума, вие мълчите като кукол. Няма да ме. И ако ми кажете някой дума на английски или на друг език, аз мога да я видя в Google преводача, ако сте толкова много. Искаш ли сега да се обая на майката на Анито, да видим какво ще говори? Да, искам. Дори не може да направиш ни спагат. Мога! Не мога! Това е средството нещо на света. Колко готино правя. Дори така си? Така. И аз мога така. Аз ходя на балет, дай ти първо го направи. Не, додолу е крив. И трябва началото да ти е напред, а пък това ей така. Трябва да така да ти е напред. Направи като не е шпагат. Моля? Направи казвам на Харинка, като не е шпагат да види, че не е. Кажи на тея, тук да ми помогне, защото и те искаха да изкарат всичко. Само тук стоят и обиждат Анито. Не лъжи, ма! Има да рекаха мръсна дона на циганка. Не лъжи. Виж какво? Повече от къщи няма да се изнася нищо. И аз и това изказах. Ще повече аз им казах, на Винка казах, като искаш за червената, аз ви казах, предния ден като ти казах, вземи се фломастър средството, защото като поискаш някой са, аз няма да ти дам. Ма тя не ме послуша и не си взе, защото баща е отрупан с пари, ама види да даде пари да си купи фломастри. Айде, давай, не съм си най-много дай си тях. Не лъжа! Айде, купи прибирай нещата и там виждам. Тя ги защитаваш! Ти как да прибираш нещата, който няма да... Аз няма също да общувам с тях. Ти ми твоя работа. Прибирай си нещата, какво трябва. Те да помогнат. Какво сте там? Еми, че ги изкара сега. Ако не беше ги изкарала, нямаше да такова. Аз тук Те направя. ме накараха. Защото че просто не се да ги изкарваш с мен. И ти си дали. Тяхните са. Тя да хората си хвърля харчи, тя да си обере. Аз няма да я обира от харчи. Аз казвам да такова фломастрите, ама тя не. Разбира се, на фломастрите с такова капак. Всички фломастрите пак. Там фломастри, не знам, всички да се прибере. Като да хора всички фломастри, защото не се винят. Всички картинки в казана. Там, казана, всички малки картинки. Там. Техника. Как се прибира? Всички картинки да се приберат и там в казана. Колко ме разпълнени? Ясно е, не мое. Какво казах? Ти се прибирай повече неща, ти да хора. Те да помолят другото и така.
ти обяснявам? Това ти обяснявам. Каза на съда, че защитава само другите лица. Да видим ли там какво ще каже. Казвам, аз така да видиш твоите работи, че няма да има силна информация. Ти казах. Колко пъти да им казвам? Да си приберат тъпите капачки и да ги потоват. Али, миличко, аз не видим това. Ти си ги вземи, твои са. Тя не ми са прои. Тема не гледа, тя ще е много страва. Те ги разхвърля, дай. Легана се. Лед! Е, там има. Каринка закарай. Тя си се разхлява. Прибре го, отида вперед. И дадите питай тя. Иди по-право. Дай ги става. Тук дай го. И затворите ли чака и хвърляте връзки. Какво сега трябва да направим? Не е ли се разбава? Аз няма да За Каринка се ги не ложа. Ложа в кавички и се обирам различите. Ти си има кафети. Лъжкарки. Аз ще му нося. Техни са, те се ги прибират. То си трябва и мой да чува. Или да ги хвърля. Ой, ма бащарка такава. Ти си бащарка. Кой това сега? За какво са карат? И за коста!